Здравейте! Аз се казвам Евелин и днес ще ви представим как да си закупите автомобил от нашите партньорски платформи. Първо отваряш сайта KB Chacha. Там можеш да разгледаш актуалните оферти, да филтрираш по модел, година, двигател, оборудване. А ако не откриеш това, което търсиш, няма проблем. Отиваме на Encar. Тук можеш да направиш индивидуална заявка. Опиши какво търсиш и ние ще се свържем с теб със специална оферта, подбрана точно за теб. И когато сте готови със своят избор, ние сме тук за всичко останало. За регистрацията, за страховката, транспорта и сервиза. Единственото, което остава, е да се насладиш на новата си кола. И аз ще направя точно това. Лесно, бързо и сигурно. С нас пътят към новата ти кола започва онлайн, но стига чак до дома ти.